Това е възможното, но то няма да бъде резултат от подем, от политическо влияние, а ще бъде резултат от системата Хеер-Нимайер. При Хеер-Нимайер, вие знаете, че има абсолютна случайност на най-малки остатък. Така че това само по себе си не е политически въпрос. Той може да бъде въпрос на тото, на случайност. Големият въпрос е как БСП и лявото представлява интересите на Видинския регион. Виждате, че се дискутират въпроси за функционирането на парламента, така наречения гръцки вариант бонус. Коментират се въпроси за мажоритарна избирателна система. Аз лично очаквам да чуя позицията на лявото и на БСП в частност по тия въпроси. Ще са повиши ли представителството на гражданите от Видинска област при една нова мажоритарна система? Или няма да се повиши? Миков бе категоричен, че обществото има нужда от политизация. Аз категорично смятам, че не може да има правителства всенародни в едно нормално демократично общество. Не може властта да е единствения фактор, който на базата на който да се правят коалиции. Както и да ги наричат не коалиции, сглобки и други измишлети. За да прикрият всъщност, че става въпрос само за власт, а не за някакви политически въпроси, които би трябвало в нормално общество да очертават образа на тези политически играчи. Знам, че това не интересува много хора, затова избирателната активност е ниска. Обществото има нужда от политизация. Но може би тя ще стане по трудния начин, ще стане когато и икономическите проблеми пред страната започнат да се отразяват в ежедневието на българските граждани. Ще бъдат политически по-активни. А битката в изборите се превръща в битка между едри олигарси, каза още Михаил Миков. Битката в изборите всъщност се превръща в една битка между едри олигарси, между едър капитал. Той се бори за властта. Гражданите са пасивни, гражданите ги няма на сцената. Припомняме, че от Справедливост за Видин заявиха, че по никакъв начин няма да участват в предстоящите парламентарни избори.